Tak já si jen vidím. Trgnul kos. Значи това е от петата степен. Пак доста от детските песнички са от петата степен на мажора. В сол мажор това е два ре на сол гайданицата. Или в до мажор, почнете по пианото само по белите клавиши. Това значи, че врите до, ре, ми, фа, сол. От сол до другия сол е миксолидийски мажор. И много от детските ни песнички са ги правили в този мажор, защото много така сладък детски. Тя видим как е тръгнал кос сега. Тръгнал кос.